Днес ще готвим ориз с зеленчуци и кайма. Както се пълнят чушки, но без чушките. Ето какви ще са продуктите. Значи моркови и чушки нарязани. Ориза е това. Ориз, сирене и кайма. Каймата е към 300 грама долу-горе. 300-350. Забравих и лук. Сега ще нарежа. Сега нарязах и лук. Вече има тук морков, лук, чушки. Главните подправки са това реално. Каймата и в момента сложих малко олио. Ето такова олио. Много е вредно, ама какво направя сега. Първо слагаме зеленчуците и разбъркваме. Сега зеленчуците са готови, изпържиха са, добавям каймата. Ето така изглежда вече с каймата. Разбъркваме. Като цяло разбърквам каймата, оставям малко капака да се задуши за няколко секунди, пак разбърквам и така 3-4 минути и е готова. Ето така изглежда почти готовата кайма с зеленчуци вече. Още малко, още 1-2 минути. Готовата кайма с зеленчуци, преминаваме към ориза. Така, сипах ориз в тая купичка. Тази вода, която сега ще заври за 2-3 минути, я сипвам тук при тази. Тая и тя ще заври, защото супер малко вътре сироня и чаша. Ще заври и тя за 2-3 минути. И през това време мия ориза. Сега почвам да го измия и то за 2-3 минути става. И след това сипвам ориза тук. А преди това в водата ще сложа олио и малко сол. Тук има някаква така сол. Да. Така, ориза е измит. И тук съври водата вече. Сега ще я сложа ориза вътре. Сложихме ориза вече в това нещо тук. То направо стана е бати манджата. Гнусно изглежда такова. Между другото, много важна стъпка, докато ври не трябва да се разбърква със сигурност. Така изглежда каймата с зеленчуци готова в тази кутийка, скромна кутийка, ауе. Ето така изглежда ориза, намален на половина вече на силата. Още към 5 минути може би ще го оставя така. След това ще го опитам, ако стана направо го спирам, изсипвам го и е готово. Намалих още ориза, понеже сега го опитах и като цяло му трябват още може би 5 минути на такъв слаб огън. Даже леко е така, опа, че горещо. Така изглежда вече сварения ориз, ето го готов. Имам някаква вода малко вътре, зато и сега ще изсипя тук в ето и да се въцели и така. Като цяло, ето това е ориза. Лайф пик обяда е готов. Просто смесвам тия двете сега от малкото и малкото и в една чиния и мисля, че за 2 ядения ще ми стигнат общо. 3 може би. Ето така изглежда едно ядене. Ето една порцийка. Остана тук към половината и тук малко повече от половината и така.